В Лондон, под шумните улици и светлините на града, на станция Бонд Стрит, живееше една патка. Не каква да е. Високомерна, надменна и винаги изгубена. Тя никога не знаеше къде се намира, но беше убедена в едно, че е най-изтънчената патка в цялото метро. Носеше перлен гердан, който пазеше като съкровище и се оглеждаше в стъклата на вагоните, сякаш се огледала в бална зала. Не говореше с никого, не допускаше никого и най-вече не признаваше никой за достоен да бъде до нея. Беше 13 февруарис, денят преди Свети Валентин, а нашата патка тайно мечтаеше да се разходи по Оксфорд Стрит под ръка с някой изтънчен джентълмен. Но гордостта й шепнеше: аз съм най-хубавата. Никой не е достатъчно добър за мен. Съдбата обаче си знае работата и я наблюдаваше от ъгъла, докато патката крещеше по другите птици за едно парче хляб. Точно в полунощ на перона се появи гасокът от Нотинг Хил. Беше объркал спирката. Слезе, огледа се и я видя. Как крачи важно, гледайки тавана, сякаш е кралица на метрото. Лейди, това Нотинг Хил ли е? Попита той учтиво. Патката дори не го погледна. Аз откъде да знам? Толкова съм високомерна, че не ми се занимава с глупави гасоци. Гасокът се ядоса, помисли си какъв характер и се върна във влака. Той беше мечтател, фантазьор, който си представяше как пие чай с някоя гъска от Бъкингъм Палас или от парка Свети Джеймс, но истината беше проста и той щеше да е сам на Свети Валентин. Слезе на своята спирка, крачеше по перона и въздъхна. Ех, утре е празникът на влюбените, а аз нямам никого. До краката му падна роза, изпусната от бързащ пътник. Той я вдигна и се усмихна тъжно, а в това време патката на Бонд Стрит мислеше същото. Всички ще са по двойки, а аз пак ще съм сама. Смотана патка. Реши да рискува. Затвори очи и изкочи в първата пазарска чанта, която мина покрай нея. Може пък да ме отведе на по-луксозно място, каза си. И съдбата се усмихна. Пътникът слезе в Нотинг Хил. Патката изкочи от чантата, но се спъна. И перленият й гердан се скъса. Перлите се разпиляха по перона като малки лунни капки. Точно там живееше гасокът. Той крачеше важно, когато видя една перла. После още една и още една. Следвайки следата, стигна до нея. Тя стоеше смутена, без перли, без поза, без високомерие. За първи път изглеждаше истинска. Лейди, изгубихте нещо, каза той и й подаде розата. Патката го погледна. Не надменно, не студено, а с благодарност. И така, на Свети Валентин, двамата седнаха на една пейка в Нотинг Хил, гледаха влаковете, които минаваха като светулки в нощта, и разбраха нещо важно. По това огромно небе всеки има своята половинка, но първо трябва да спре да бяга от себе си и да бъде добър. А перлите, те вече не й трябваха, защото най-ценното беше до нея. В Лондон, под шумните улици и светлините на града,